Днес ще ви покажа 100 вида различни клатушки. Най-ловистата примамка за щука, която много хора подценяват, а тя е перфектна за начинаещи. Клатушките се делят на два вида, издължени и широки. Вече според грамажа и формата те имат различна игра. Ще минем през всичките 100 клатушки, ще ви покажа как играят, каква е магията на клатушката и кога трябва да се използва и най-вече как да я водите. Сега ще ви разкажа малко за историята на клатушката. Клатушката тръгва още от преди да са измислени примамките. Хората са ползвали лъжица. Дори и самия аз съм ползвал лъжица, маха се дръжката, след което се пробива две дупки и така се лови. Така са ловили още 70-те, 80-те години, когато не е имало такива разнообразни примамки и са хващали доста успешно на лъжица. Повярвайте ми, онова време спинингистите са рязали лъжиците, които тогава са били доста ценни. Са хейтерите ще си кажат, то какво ми обяснява за клатушки? Обяснявам ви за клатушки, защото съм ловил преди 20 години с клатушки. Ей, елате да видите тук за какво става въпрос. Ето една така издължена клатушка, тази още не съм я пробвал. Тепърва ще я пробвам, казва се Sexy Spoon. Това е с S-образна форма, това е така нареченият Map Циклопс, една легенда. Друга клатушка е Москаста, така наречената Моска. Това е вариант, който ние сме поръчали, понеже клатушката вече я няма в производство, Моската. И това е една специална клатушка, за която ще говорим малко по-късно. Но да говорим малко за парчета история. Вижте я тази калева. Ето това е било подобие на лъжицата. Има много интересна форма. Тя е доста тежка. На полспинг. Единственият проблем на тия клатушки е, че дори само да пипнат вода и вижте какъв става материал. А тази е мятана много малко. Друг издължен представител е така нареченото Тоби. Ето го, това съм го сцепил от мятане и за разпери. Друга интересна клатушка, която ще ви покажа, е така нареченото Сиби на Golden Catch. Пак тежка клатушка, много дебела. Вижте, това е половин сант дебелина. Тя е подходяща за по-големи дълбочини, когато ловите на 3-4 метра да я пускате бързо до дъното и да я тътрите по дъното. Има клатушки, които са подходящи за дълбоки места, има и клатушки, които са подходящи за много плитки места, както е тази давка. Тя е много тънък лист, върви много отгоре и лесно се постига много бавна игра, която щуката обича. Ще я видим след малко под вода и нея. Ето една легенда в клатушките. Понтон Синусо. За съжаление и те са спрени от производство. Аз бях внесъл. Мисля, че имам още няколко в магазина. Много добра примамка. Подходяща е за разпер и има страхотна визия. Друго интересно нещо, което може да видите, са така наречените двойни клатушки. Ето я тука с око, тази дори не помня кога съм я купувал. Тук нещо интересно, което виждате при двойната клатушка, не знам дали може да я видите, ето тази точица. Това точкуване горе и долу се прави, за да не се слепват двете части във водата, а за да тряскат и да създават допълнителен шум. Много хубава клатушка. При тия клатушки единственият проблем е, че не постигат дистанция, за разлика от тази на понтона. Ето тази ми е много стара клатушка. Вижте, и куката съм си сложил в червен цвят, така че да е в тон, обаче с времето е дава фира. Докато сме на тема двойни клатушки, ето я на Геле Капацитето, лимитирана серия, тази ми е подарък. Той не я е точкувал, но при него не се слепват, не знам какво е правил, че да не се слепват. С голяма кука, голяма площ, широка, пак подобна във форма на Моската. Това е една много интересна клатушка тип подметка на Black Cat. Тя е създадена за сом, но съм сигурен, че ще лови и щуки. В нея има вградени тракалки, това което в нито една друга клатушка го няма. Може да чуете звука. Има вградени тракалки в ето това ромбче тук. Тази ще ви покажа как играе след малко, защото е много интересна клатушка. Тя е подсилена с здрава сомска кука, здрав вирбел. Но е във формата на малка каракутка, така че е перфектна за щука и е много интересна. Прави едни такива движения и се движи като лодка. Една стара клатушка на трапер, постига голяма дистанция, 28 грама, лети като куршум, интересна с форми на люспи. Black Cat-а го имаме и в златисто. За тези клатушки, които все още ги има в производство и се намират в България, ще оставя линк в коментарите долу. Black Cat-а мисля, че го има. Това е една интересна клатушка. Тази клатушка е на Смит с една кука.
Тя е размер за щука, но хората с нея ловят пастърви, затова е с една кука. Сега ще ти кажете какъв е този воблер в кутията за клатушки. Този воблер е на OSP Bent Minnow. Това е воблер тип клатушка. Воблера е без лопатка. Вижте каква крива форма има. Има много интересна игра и руснаците убиват на него щуките. За съжаление и той е спрян от производство. А и да не беше спрян, цената му е 50 лева. Тия са ми просто колекционерски. Ето го и по-малкото Bent Minnow-че. На това съм хващал десетки штуки, но вече не го мятам, а си го паза. Те са ми колекционерски, така наречените воблери клатушка. Има и един български майстор, който прави такива клатушки, които са подобни на воблери. Ето, може да видите това. Дончев. Тази ми е подарък. Много интересна клатушка с тънък профил. Клатушко воблер по-точно. Който е доста ловис. Колегите имат успехи на него и си е като костурче. Така да се раздроим в кутията на Пандора. Е, това е нещо убийствено. Това е саблета 34 грама. Не знам кой от вас успя да си вземе като ги вкарах. Това нещо постига дистанции от порядъка на 70-80 метра. Реално е като джиг хора. И въпреки, че е много тежка, има изразена игра и може да се води сравнително бавно. Подходяща е както за разпер, така и за щук. Ето тук виждам нещо много интересно. Това е клатушка на Blue Fox. Както виждате, съм събирал общо взето от всякакви марки, които са ми пропаднали. Само не знам къде съм си сложил моските, но доста моски пратихме на майсторите, които изработват Москаст. 20-ки, 15-ки, всичко, което имахме, го изпратихме, за да могат да направят перфектната реплика на моска. Това е Blue Fox, за който говориме. Също хубава клатушка, която лови на дълбочина метър, метър и половина до два. Тя слиза доста добре. Имам я и в още един цвят, но и тя е изчезнала на пазара. Ако я намеря от някъде, ще ги изкупя всичките, за да могат да са ви достъпни и на вас. Както виждате, има десетки, ако не и стотици вариации в парче метал. Ето тази е много интересна клатушка. Има две антенки, които пречат да се закачва само като захапеш штуката, тогава се активира клатушката. Перфектна е за дънен риболов, когато штуките са долу. Тук имаме една издължена форма на Seabus. Тук съм успял да ви намеря една яка клатушка на Дайва, която също лети много добре. Тая ми е доста старичка, пак така колекционерска. И ето на тази, тая мисля, че струваше даже 2 лева някакво китайче. На тая съм хващал голяма штука, тип костуре. Много готина окраска, помежду другото мога да я ползвам някъде, при някой цвят. И съм изложил две тройки. Една отдолу и една отгоре. Так, защото штуката захапва през средата. И често пъти съм хващал на горната тройка, особено когато штуката захапва или през средата, или от към главата. В повечето случаи е през средата, но така се опитва да неутрализира рибата, като я захапя от към главата. След това си я набутва от към главата, почва да я гълта. Някои брандове почнаха да правят фабрично горната тройка, като тази блесна на Дам. Тази я взех да ви я покажа. Помежду другото, цените на тези клатушки варират от 3-4 лева до 20-25 лева, според зависи. Ето тази е от ефтините, а е много ефикасна и може да я намерите в Twitch Fishing Shop-а. Това е така нареченият Дам FZ, легендарна клатушка, тип обувалка, дето се казва. Такава и е формата, подходяща е за едри хищници. Отдавна ги нямаше на пазара, сега са тук и са на промоция на минус 30%, може да ги видите на сайта. Ефтини са, аз съм си взел за мене няколко. Защото на места с много закачки, такива по 3-4 лева, аз им викам клатушки камикадзе. Много лесно и безболезнено може да търсите штуки на такива места с такива клатушки. Докато ако метнете давката на такива места, ще ви заболи много, защото тя е 20 плюс лева. Друга интересна клатушка с готини цветове е Dam Slim FZ Slim. Както ви казах, една широка, една тясна. С тясната може да ловите в течение. Незнайно защо някой път штуките се държат до силни течения. В бавното стрелкат се в бързая, взимат рибката и се прибират отново в бавното. Като цяло обичат застояла вода, но доста пъти ми се е случвало да удрят там, където уж трябва да седят пастърви, да дебнат штуки. Това може да се случи на огоста. Там са микс пастърви штуки. Това също е една много прилична блесна. Може да видите отзад холограмката как е направена интересно. Като заговорихме за детайлна клатушка, вижте тази саблета. 45 грама на понтон 21. Отново отлично оръжие за далечни дистанции, когато штуките са много-много навътре. И една клатушка
на Бат Петю Сома. Като говорим за клатушки, няма как да не споменем и тази. Тази е от старото поколение, има едни нови матови такива перлени, много интересни. Правил ги е за Сом от някаква руска блесна стара. Като се заговорихме за Дам FZ Slim, ето тази клатушка си я бях намерил някъде и на едно откриване на Панчарево, Штукарско. Имаше 15-20 човека на откриването, никой не беше хванал нищо. Страшно тегаво откриване и ние намерихме тая клатушка някъде. Лежеше си, че е някаква ефтина ръждясала и аз на нея хванах 3-4 штуки, единствените штуки на това откриване на Панчака. И сега като прочитам тук отзад, пише точно това. Дам FZ Slim. Е, тая ми е късметлийск. За феновете на красивите клатушки ще ви покажа едно произведение изкуството на Депс. Много реалистична клатушка, отново седенична кука. 100% са я правили за пастърва, както виждате и цвета е на американка. Но аз съм си я взел за штука, по-скоро ми е колекционерска и не я мятам. А я имам поне от 7-8-10 години. И като заговорихме за реализъм, няма как да пропуснем клатушките на Life Target. Хербаризираната рибка. Тях съм ви ги показвал, виждали сте как сцепвам штуките на тях, но стига толкова приказки, еми да мятаме и вием тия бебчета под вода. Сега ще ви покажа играта на няколко клатушки. Започваме с една от любимите ми, Москаст. Българската моска, Москаст, цвят CC70. Вижте, дори на много бавна игра тази клатушка играе отлично. Дори и като я забързаме пак, клатушката може да я оставяте до дъното, така че да спира и да продължава. Може да я водите с твичове. Клатушката е подходяща за начинаещи, най-вече защото лови риба самичка. Лъкатушенето напред-назад става странично и клатушката просто си лови сама. Прави едни такива колебливи движения. Ляво, дясно, ляво, дясно, ляво, дясно. И това водява штуката, защото прилича на умряла рибка. Пускаме москаста. Вижте го как играе на Twitch. И ето го и на постоянна. Сега ще изпробваме секси спуна, защото него не съм го пробвал, а съм сигурен, че ще лови и то големи штуки. Той е на един американски бранд, наскоро го има в Twitch Fishing Shop, така че него може да си го поръчите. На бавна проводка трепти, сега ще видим на по-бърза. О, да, това ще лови големи штуки определено. Много хубава игра и превърт. А хората ползват тази клатушка за сьомги и за пастърви. Интересна игра има. И прави яки заходи. Както ви обещах, ще пробваме и тази голямата на Black Cat с ромчето. Тъкмо да видим какъв звук издава под водата. Не знам дали ще се чуе. Тая клатушка върви като лодка, хора. Сомската клатушка върви като лодка. Вижте как с вул-вул-вул-вул-вул, ляво-дясно, ляво-дясно. Клатушката е огромна, обаче прави ние такива яки махове. Тая ще я пробвам за трофейни штуки. Искам да ви покажа, тази клатушка, давката, е създадена благодарение на поне 5-6 от тези, които видяхте. Изпратихме на японците от Яре, изпратихме моска, изпратихме ГБРА, една така клатушка, която има много странна чупка. Изпратихме им Мепс Циклопс, изпратихме им и Блу Фокс. Петата, която им изпратихме е Дам FZ. Общо взето са гледали от 5 от най-успешните модели в света клатушки за штука, за да създадат тази и японеца си сложи нещо от него. Като видяхме, че японеца е сложил от обратната страна куката, ни стана лошо, понеже си мислехме, че трябва да преобръщаме куките на всичките клатушки, че няма как това нещо да има игра и да има каст. Но
сме грешали. Японците са много вещи в риболова на клатушки, особено за пастърва, и са направили перфектната клатушка. Това нещо, като пропада, сега ще видите каква му е играта, да не говорим вече като го разтоичвате. Има игра и в течение, лети добре, може да се води долу ниско, може да се води и горе. Това е Ultimate Boets, лично за мен от всички клатушки, които видяхте, това е клатушката, която е най-добре направена и най-измислена. Хванал съм с нея десетки штуки и е много лесна за боравене. Вижте каква форма има. Виждате, тази се води най-лесно, без абсолютно никакви проблеми. Невероятна игра, дори на спокойна, дори на Twitch и на пропадане. На пропадане вижте какво прави. Давката лично на мен ми е фаворит. Пишете долу в коментарите коя клатушка искате да видите под вода от всичките тези, които ви показах. Това е на по-бърза, ето на максимално бавна. Почти може да я водите на спряло, хора. Толкова бавно се движи. И сега любимата ми клатушка Live Target. Ето тази смятам, че ще ви е много интересна. Искам да я видя нея под вода какво прави. На тая също имам доста штуки. Ето го и Live Target-а. Също се води доста лесно, хора. Дори на бавно движение пак се снима много добре. И тази е от тези клатушки, които може да я водите много бавно. Също добре реагира на Twitch и играе и на пропадане. Много е важно, като имате някаква клатушка, тя да има игра, когато пропада. Ето както в случая, тя да има игра на пропадането, защото често пъти штуките взимат точно когато пропада. Пишете дали искате подобно видео за воблери или силикони, или въртележки. Въртележката също е интересна. Тези клатушки, които ви показах и са налични, може да ги намерите в twitchfishing.com. Ай! Подаръци за всички рибари може да намерите на twitchfishing.com. Ай! Thank you.